Често едва след бурята усещаме колко много сили ни е коствало всичко. Когато всичко е отминало и най-после можеш отново да си поемеш въздух. Тогава идват въпроси като: защо съм толкова уморена? Защо усещам такава празнота? Защо тялото ми трепери? Или защо тялото ми е така слабо? По време на тежък период тялото издържа. То се напряга, то защитава, носи. И едва когато стане по-безопасно, нещо започва да се отпуска. И точно тогава идват тежестта, напрежението във врата, натискът в гърдите или пък сълзи, за които дълго време не е имало място. Тялото започва да се възстановява. То показва колко много е носило. Нека си подарим един кратък миг. Поеми въздух съвсем бавно. И издишай меко. Усети къде в тялото ти днес се обажда преживяната буря. И остани в това усещане за един кратък миг. Тялото ти е на твоя страна. То се опитва да те върне обратно към живота. С твое собствено темпо.